Този клип ще бъде посветен на Меркурий, който ще бъде ретрограден. Вижте къде ми кацна комара. Сега може да продължим. Който ще бъде ретрограден почти целия август. Това се случва обикновено около 4-5 години през годината, така че ние сме свикнали да живеем с него и не е нещо необичайно. За всички, които ме намират и попадам при вас за първи път, може да ме последвате в Инстаграм и в Фейсбук, там правя дневни прогнози. За лични консултации също може да ми пишете там и то е вече за края на август. Намирам се, първо да кажа, на много интересно място. Ще кача клип за това. Намирам се в най-паранормалната гора, която е смятана така за доста странна, ако можем да го наречем, в Румъния. Каза се Хоя Бачо, мисля, че беше. Така че със сигурност клипа ми, макар и кратък, ще ви бъде интересен. Но нека да продължим с Меркурий. Меркурий знаем, че е планета, която отговаря за комуникациите, за транспортните средства, за общуването изобщо като цяло. И хората с ретрограден Меркурий не случайно може да имат проблеми с говора, да им трудно да се изразява, да се чувстват неразбрани от хората. За тях този период винаги е по-благоприятен, защото енергията работи с тях. Сега си слушах клипа и в началото съм объркала и съм казала година, значи това се случва 4-5 пъти в годината. Така да продължим. Когато Меркурий е ретрограден, това може да означава, че първо, стари наши приятели, стари наши гаджета, ситуации, проблеми могат да се върнат. Това е съвсем нормално да чуете, да се засечете случайно с вашите от така позабравени близки, било то любовни или чисто платонически. Следващото нещо, което може да се случи, да имаме промяна в плановете, объркване на нещата, които сме планували, така че бъдете на щрек, може да има отмяна на почивки, повреда в транспортните средства, защото, както ви казах, той отговаря за това. Не е добре през този период, винаги съм го казвала, не се подписват договори, защото след това може да останат нещо дефектни, че няма да работят за вас или просто ще бъдат краткосрочни. Или да кажем, може да ви излъжат, ако започнете работа с заплатата, която няма да е такава или на вас няма да ви харесат условията, но ако е за нещо за кратко време, е окей. Също не трябва да се купуват нови дрехи, защото както казахме, или нови стоки изобщо, защото може да излязат дефектни, да се скъсат, да не са качествени или на вас да не ви харесват. Другото, което не правим, не записаме или не купуваме нищо важно, никакви сделки, изобщо нищо, което го купуваме и е чисто ново. Можем да преразглеждаме различни стари неща, да закупуваме вече използвани стоки, коли, всичко, което е втора употреба, е добре дошло в нашия живот. Друго, което можем да кажем, през този период наистина не правете големи планове, нито пък и никакви сериозни инвестиции, защото ще се провалят. Също през този период е нормално да зачестеят и конфликтите, защото хората могат да просто да са неразбрани и това ще бъде виновен Меркурий. Ако колата ви се повреди, имате някакъв проблем с средствата около вас, това е заради него. Възможно са много забавяния, отмяна на почивки, на полети, изтърване на резервации. Изобщо всичко това, което създава хаос, ще може да се увеличи през този период, защото Меркурий именно за това отговаря. Така че бъдете търпеливи и не подписвайте нови договори, не започвайте нови неща, не се карайте с хората, защото може и вие да не сте се изразили добре и отсрещния човек да не ви е разбрал. Наистина, бъдете на щрек, защото бившите гаджета ще бъде интензивен август месец, бивши приятели, бивши ситуации ще се завърнат към нас. Също може да започнем работа, на която вече сме били, да посетим места, където сме ходили, да отим на почивка вече на места, където сме били. Не планувайте големи почивки, ако са на места изобщо нови за вас, защото е възможно колата да се развали, навигацията, да имате проблем, да не ви хареса. Изобщо преценете ги много добре тези неща. Меркурий ми е изигравал лоша шега за много неща, така че наистина със сигурност всички ще го усетят. Проблема с него още от сега се усеща. Той преди да се обърне и да стане ретрограден, забавя своето движение, става в стационар, така че той вече сега е по-активен. В началото и винаги в края, когато е на влизане и на излизане на самата планета в ретроградното си движение, тогава най-интензивно се проявяват ситуациите. На мен обикновено тогава ми се разваля телефона или имам някакви проблеми с паметта и такъв тип дейности, но аз си знам, не започвам нищо ново. Така че заради това и нови клиенти вече края на август приемам и изобщо самите ми записвания като свободни места са за края на август, така че аз ако не се водя от астрологията, няма кого. Така че благодаря на всички за вниманието, за търпението и за повече информация, за лични консултации, както казах и в началото на клипа, на лични съобщения в Инстаграм и Фейсбук.